Да, окей, чувствам се малко като Пола Траицки в Дюн, само дето нямам та част от прахосмукачка в носа си. Започвам. Когато тялото говори без думи и защо е важно да обръщаме внимание на тялото, а не само на лицето и лицево-челюстния апарат, защото това са свързани системи. От тук нататък за мен лично беше така предизвикателно да подготвя тази презентация, защото хората, които ме познават, знаят, че аз не понасям да пиша. Аз съм способна да пратя 10-минутно гласово съобщение, но да не напиша една буква. Оттам нататък, когато започнах да пиша своята презентация, тъй като от дете много харесвам криминалните романи и в частност небезизвестния герой на Агата Кристи Аркюл Пуаро, който всъщност в своите сценки много често и казва: приятелю, използвайте малките си сиви клетки. Работата на логопеда много често е свързана с това всъщност да бъде изключително добър наблюдател и изключително добър детектив. Тук ми се иска да се спра малко на този цитат на Томас, който той казва така преди 40 на години, и всъщност този човек е бил физик. Но мисълта е следната, че всъщност специалист, който твърди, че може да се използва абсолютно едностранчив подход за изследване на свързани системи, не може да бъде считан за такъв. Човека на снимката не е въпросният Томас, а е небезизвестният доктор Енгел, който прави класификацията, която се използва от ортодонтите. И всъщност той още през 1901 започва да говори за това, че всъщност най-вероятно има някаква комбинация от свързани системи и функцията, както каза и Гери преди малко, повлиява анатомията, анатомията повлиява функцията. Какво се крие под кожата и защо ни е важно да гледаме на цялото тяло в неговата хомогенност, а не да го разделяме на части и да си мислим, че това е някаква форма на транжорна, тук бутчетата, тук крилата. Както виждате, тия рисунки, те са взети от прекрасния учебник на Томас Майерс "Анатомични влакове", които може би някои от вас са чели. И всъщност много преди Майерс има много изследвания, които са правени години и векове наред, но Майерс изключително прекрасно представя всичко това. Това, което се вижда всъщност на самите рисунки, са така наречените фасциални линии, с които всъщност работим и ние като логопеди. И както може да видите, ето тук, където е предната фасциална, дълбока предна фасциална линия, която тръгва горе-долу от областта около брадичката и стига долу до къде? До пръстите на краката. И тук всъщност идва момента, в който ние няма как да работим и да си мислим, че само ще работим уста и всичко ще е прекрасно. Не защото трябва да сваляме на хората чорапите нон-стоп, а просто защото това са свързани системи. Както може да забележите, останалите части от тялото, съответно задна фасциална линия, която върви от петите назад по целия сухожилен шлем тук, и тези, които са кръстосаните фасциални линии, които вървят от темпоралисите, минават насам и стигат долу до противоположния глезен. Тоест, ако имам някакъв проблем в лява темпоромандибуларна става, би следвало да търся някаква причина в десен глезен. Така, как тялото говори? На какво би следвало да обърне внимание? Тук на тези фотографии, това, което и Гери показа, и Гери Димова показа, и Виктор показа, са много голяма част от нещата, на които би следвало да обърне внимание. Не за да се правим на пенкилери и на специалисти по всичко, а просто защото отново няма как да разделяме една система от тялото от всички останали, които са свързани с нея. Ето тук един пример пак за поредния случай на непълноценно преглъщане, неправилна позиция на езика, и не винаги една двойна брадичка означава, че човека тежи 100 кила. Обикновено може да е свързано с промени в нивата на щитовидни хормони, тъй като тия системи са много близо, може да има изменения в гласа и всичко останало. Език, целия с налеп, не просто защото е възможно човека, не преглъщайки правилно, да остъргва съдържимото върху езика, а защото от тук цялата тая, всичките тия микроорганизми, преглъщани на ден по 2000 пъти, влизат в стомаха и си се въртят като пернишка дискотека.
И всъщност ето тук вече може това да са налепи, естествено, чисто функционален характер, които не могат да бъдат обрани коректно, но и могат да бъдат бактерии, гъбички, следствие от паразитни наслагвания и всичко останало. Любимото в момента на хората, занимаващи се с ринопластика, е да отидем и да си направим нос като на фолк певица, не защото съм против жанра, всеки има право да слуша каквото желае, но много малко от пластичните лицеви хирурзи ще дойдат и ще ви кажат, че всъщност много често промяната в ето тази част от носа, изгърбването се дължи именно на това, че езикът не си седи на мястото. И всъщност това започва да променя целият череп. Оттам нататъка стърчащи уши, просто защото отново имаме непълноценен ръст на лицето, което расте по-скоро вертикално. Представете си Едуард Нортън в Боен клуб, който е прекрасен пример за човек, който не диша коректно. И съответно тия уши няма как да се приберат и штръкват настрани. Проблеми с стомаха. Защо? Защото е твърде енергоемко да дъвча. Изисква твърде много енергия. Много тъмни кръгове. Тук би следвало да се запитаме първо този човек как диша и съответно нива на желязо плюс щитовидни хормони. Не за да се правим на специалисти по всичко, а просто за да знаем към кого да насочим. Този човек е прекрасен пример за онагледяване на това как се променят свързаните системи. Защо тази брадичка е минала напред? Защо ето тук се е кифотизирал и се е изгърбил? Защо стърчи този коремей тук и хората, които много ходят на фитнес и блъскат батковската, идват и казват: аз не знам, не дишам много добре, ма и тук корема не мога да си го прибера. Защото просто тялото е умна машина и както каза и Гери, на него му е важно да оцеляваме, не му е важно как ще изглеждаме. Поради тая причина се получава ето тая форма на подстрояване, която не е като балетисти, а се получава с годините това нещо, защото колкото по-напред, знаете, минава главата, за да може да освободи притока на кислород и да може да влиза малко повече кислород вътре в този организъм и да не се задъхва, толкова повече това нещо се измества и за да не падна по лице, съответно ще трябва по някакъв начин да се пренаглася. Така. Това е една моя много любима тема и тук всъщност с всичките наши деца, които идват с изместените захапки, с кривите зъби, ето това е едно момиченце, с което работя, проблеми с темпоромандибуларната става, много гъвкавите деца, ако можете да правите шпагат без проблеми, тренирали сте някакъв вид художествена гимнастика и нямате никакъв проблем да направите каквото и да било с тялото си, дори без загрявка, то най-вероятно имате дисплазия на съединителната тъкан. За съжаление, това е състояние, което няма доказуемост. Тоест там нещата се правят по тестуване и могат да се проверят през това какво човек може да направи с тялото си. Много често ето това може да го наблюдавате при част от децата, с които работим и ще имаме почти цялата тая каскада от неща. Ето тази финна мрежичка от кръвоносни съдове по клепачите, много голяма гъвкавост, припукване, болки, щракане, неравномерно отваряне и затваряне на темпоромандибуларна става, мраморен оттенък на кожата, такива любимите ми плоски крака, които падат и естествено се отива на ортопед и им се казва: сложете стелки. Стелките са патерица, стелките са окей, те са прекрасен инструмент, който може да обира амортизацията, но те не целят да работят с функцията. Те не работят с функцията. Те правят някаква форма на деамортизация. Това нещо, което е прекрасно тук много често може да го видите, ако събуете някого от хората между втори и трети пръст на крака, ще видите не в такава степен, но в някои от случаите ще имате слепване между тези структури. Защо? Защото ако върнем пак обратно, предна дълбока фасциална линия по Майерс. Защото са свързани системи. Така, тук имаме едни-два клипа, които ми се иска да бъдат пуснати и тук ще видите, много набързо ще се опитам да обясня и защо Куентин Тарантино също ще ви обясня. Така, загледайте се какви са движенията на палците, на краката на това момче. Успя ли да се пусне? Чудесно.
тук той трябва да дигне палците на краката си. Тук го карам да дигне останалите пръсти. Т.е. той трябва да може да има изолираните движения на големия пръст и на останалите пръсти. Защо? Защото когато ходя, имам оттласкване. Ето това преминаване от пета към пръсти и съответно, ако го нямам, няма как. Както виждате, много му е трудно. Едните пръсти са и така като чукчета и изобщо не може да се стабилизира в пространството. Сводовете са паднали. Може ли другия клип? Благодаря ви. Тук го карам да се дигне на пръсти. Защо? Защото в момента, в който тръгна да се дигам, това е момента, в който аз ходя. Естествено, аз не ходя така, но все пак имам оттласкване от пети към пръсти. Както виждате, единия крак успява да задържи коректно, другия обаче няма как да го направи това нещо и съответно той губи баланс. Ако се опитате да го направите това нещо, е много възможно краката ви да излязат навън и да не успеете да запазите баланс, особено ако имате въпросната дисплазия на съединителната тъкан. И тук е наистина момента, защо е много важно, когато дойдат деца или възрастни за миофункционална терапия, да ги събуем и да видим какво се случва с краката им. Не защото сме тежки фенове на Тарантино, аз съм в частност, обаче, да, така. Оттам нататък, това, за което стана въпрос с езика и защо ония език беше толкова обложен, какво и защо иска стомахът, нещо, за което се спомена вчера, нали, в презентациите и нещо, за което също е редно да се спомене. Тъй като, както знаете, голям процент от децата, които идват при нас, те предпочитат по-меки храни, млечни продукти, сладичко, тестеничко. Защо? Защото това са продукти, които се дъвчат лесно. Те не са толкова енергозатратни и съответно естествено е човек да има предпочитания към тях просто защото са извор на много лесна енергия. Само че те са по-бедни нутритивно. Тоест, нали, нека не ги демонизираме. Много мразя квалификацията вредна храна. Нали, дозата прави отровата, така че нека да не сме толкова категорични, но все пак, когато имаме някаква форма на промени в храносмилането в следствие на това, че на мен ми е трудно да дъвча, естествено, че няма как да дъвча пържоли и ще искам да дъвча вафлички, защото вафличките се дъвчат много по-лесно. Травматични преживявания, предпочитания в семейството. Естествено, ако е в едно семейство не се ядат зеленчуци и детето няма да иска да ви яде зеленчуци. Също факт, нали. Нутритивните дефицити, т.е. всичко, за което споменахме. Нещата, които са по пълна кръвна картина, но гледани по оптимални стойности, а не по референтни, защото референтните не са най-оптимално информативния вариант. Не защото ние трябва да се интересуваме от това, а защото личният лекар би следвало да обърне внимание на това. И защо при нас идват едни хора, които са постоянно изморени, с постоянни проблеми в храносмилането, с постоянна загуба на енергия и хора, които много често са склонни към това да проявяват някаква форма на контузии в тялото си. Ето какво може да каже тялото, това, което и Виктор спомена преди малко, как един дисбаланс в някоя от системите може да повлияе на всички останали системи. Нали? Не е само тая пуста естетика, към която всички се стремят, съкън, нали, да не устареем и да увиснем и да се сбръчкаме. Нали? Всички трябва да сме опънати като кайсии. И така, завършвам с тази мисъл на доктор Пери Никълстън, който е човек, когото и специалист, когото много харесвам. Ако не го следвате, не правя реклама. Stop Chasing Pain се казва неговата страница в Instagram. Той е специалист по лимфа. И неговата реплика е: нито една система в тялото не работи самостоятелно, не боледува сама и не може да бъде излекувана сама. Тоест, работим в цялост, винаги и холистично. Това не е транжорна. Човешкото тяло не е транжорна. Благодаря ви за вниманието.